уважаеми зрители, аз съм лицето зад кадър и сега ще проведем интервю с някой. Някой. Здравей, някой! Така, и аз сега споделя с нашите зрители кога си роден или коя зодия си, ако не е тайна. Тайна е. Ако ти кажеш, трябва да те убия. Добре, да кажеш няколко думи за мястото, където живееш. В кошината. В Кочината. За училището, в което учиш. За слепите. Слепите. Така, с какво си губиш времето или какво ти е хобито, с други думи? Да бъркам в войната. О, какво харесваш или не харесваш у приятелите си? Всичко харесвам и нищо не харесвам. Кой е твоя идол? Може да не е музикален идол. Ами... Ако съм аз, не дей да казваш. Добре, няма да казвам. Добре. За какво мечтаеш най-често? Ами... Да уча в нормално училище. Защо така? Защото аз не съм сляп. А, така са решили родителите, може би. Да. По какви гаджета си падаш? Айде сега, кажи тук право, ако ме почи. Що не си признаеш? Да. По дебели, добре, така е добре. По себе. По каква музика си падаш? По чалга. Мазна. Как копонясаш? Така. С гюбек! Така е най-добре. Искам сега да те питам, ама искам да ми отговориш честно. Какъв искаш или не искаш да станеш като пораснеш? Искам да стана никакъв. Никакъв? Никакъв. О, това е една много сериозна Точно камерата. Чай, нали съм лицето зад камерата, аз съм само глас. Добре, чакай, стой, мирно. Не мърдай, да фокусираме. Не мърдай. Така, продължаваме нататък. Кажи ми сега ти на мен какво мислиш за времето, в което живеем. Ако можеш да избираш в коя епоха би предпочел да живееш. В ледената епоха. В ледената епоха, защото аз не ти ли харесва? Не, много е топло. Много лошо, много лошо. Добре. За сега това са ми въпросите, защото другите са прекалено неудобни. Парала. Да. Защото това просто... Аз не мога да повярвам. Добре, ще задам един лесничък въпрос, като си толкова умен. Ти, и аз сега ми кажи, кой е държавният секретар на Уганда? Кой? Кой не е кой? Кой човек? Не ми се прави. Кой човек? Койчо? Да, кой? Браво на тебе, бе, виж какъв си умен. Чакай малко, сега аз ще да питам. Сега. Сега само задръж тази мисъл така. Оп. Само секунда. Боже Господи. Аз просто не мога да повярвам това, което се случва в момента. И аз сега, ти на мен ми кажи, като си толкова отворен. Имаш ли се за умен? Не, аз съм много тъп интелигентен човек. Тъпо интелигентен. Тъпо интелигентен. Да. Добре, ти като си толкова умен, я ми отговори на въпроса. Една гъска хвърчала над едно блато и казала на гъските там: добър ден, 100 гъски. Те рекли: ние не сме 100 гъски, но колко сме тук, още толкова и още половината на четвъртината заедно с тебе ще станем точно 100. Колко са били гъските? 160. Грешен отговор. Били са 99. Тъп интелигентен. Добре, отшли на гости две майки с три дъщери, баба и внучка, две сестри, леля и племенница. Колко души са били? Какво? Отшли на гости две майки с три дъщери, баба и внучка, две сестри, леля и племенница. 10. 11. Не. 4 са били жените. Няма значение. Така, в заснежена коледна гора има бреза, ела и смърч. В този ред. А за тях се крият елен, лисица и заек. Лисицата е зад брезата, а заекът благоразумно не е до лисицата. Кой се крие зад елата? Никой. И как? Заека.
Зависи. Мисли хубаво. Чай, ти не знаеш. Не, аз вече знам. Добре. Баща и син баща и син отишли на лов и уловили 3 заека. Колко са били те и какво роднинство има между тях? Дядо, баща и внук. Съжалявам, грешен отговор. Секунда. По-умен ли си от блондинка? Със сигурност не. Те са ми... Така, да проверим вашите знания. Аз събирам названици. Ти по-умен ли си от една блондинка? Какви си го правилно ме в очи? Защо не си признаеш, че не си по-умен? Теста ми избяга нещо. F5. Така. Така. Колко години продължава 100-годишната война? 116. Браво! Така, в коя страна е измислена панамската шапка? Бразилия, Чили, Панама, Еквадор. Панама, естествено. Грешен отговор. Панамската шапка е измислена в Еквадор. Как се казва крал Георг... в кой месец се отбелязва Октомврийската революция? Сигурно септември. Септември, сигурно. Не. Октомврийската революция се отбелязва през ноември. Вие сте изключително глупав млад човек. Добре. Следващия въпрос. Как се казва крал Георг VI? Алберт, Георг, Мануел? Мани. Не, Алберт се казва. И последен въпрос, надявам се тук да успеете да отговорите поне, защото иначе трудно ще завършите, колега. От какво животно произлиза името на Канарските острови? Канарче, кенгуру, тюлен, плъх. Плъх. Кенгуру. Не и кенгуру, ами тюлен. Добре, в крайна сметка вие не сте, просто вие не сте по-умен от една блондинка. Аз си го признай пред камерата. Кажи, аз не съм по-умен от една блондинка. Аз не съм по-умен от една блондинка. Това беше края на първия епизод, уважаеми зрители. Надявам се да сте се забавлявали колкото и ние. Тук в студиото атмосферата е просто невероятна. И жалко, че нямате възможност да присъствате, за да разберете колко са нажежени страстите. Моля се, престанете с камерата, ще убите оператора. Спокойно.